2 години до 17 януари. Работим където държа в дома. Давам думата на госпожа Генова, заместник кмет, да изнесе по-конкретни цифри за изпълнението на проекта. Уважаеми дами и господа, колеги, приключваме поредния проект, финансиран от програма Развитие на човешките ресурси. Знаете, че община Карнобат от много дълго време изпълнява различни проекти със социална насоченост и по-конкретно проекти, които по един или друг начин реализират подкрепа за лица от уязвими групи в неравностойно положение в населените места на община Карнобат. Различни бяха схемите. През годините общината създаде капацитет, създаде добри практики в предоставяне на грижи на лица с увреждания, деца с увреждания, както и възрастни хора в невъзможност за самообслужване. През 2020 година с началото на пандемията от COVID, чрез оперативна програма Развитие на човешките ресурси се осигури възможност на общините да подкрепят най-уязвимите лица, а именно възрастните хора над 65 години, така че за тях да бъде осигурена грижа с цел да бъдат предпазени от заразяване и съответно и тежко протичане на това заболяване. Тази процедура беше финансирана чрез няколко допълнителни споразумения до 2023 година, когато се даде възможност отново вече по програма Развитие на човешките ресурси общините да осигурят непрекъсваемост на предоставяните от тях интегрирани здравно-социални услуги. Към днешна дата по проекта са обслужени над 225 лица от 22 населени места в община Карнобат. Чрез реализираните дейности бяха предоставени почасови, мобилни, интегрирани здравно-социални услуги по домовете на лицата, психологическа подкрепа на възрастни хора в невъзможност за самообслужване и на лица с увреждания. Беше реализирана доставка на храна, хранителни продукти и продукти от първа необходимост. Съответно на персонала, който реализираше тези интегрирани здравно-социални услуги, бяха осигурени и необходимите материални ресурси, така че те да могат да изпълняват тази своя дейност. На лицата от целевите групи беше предоставена и подкрепа под формата на консултации с специалисти, здравни специалисти по отношение на профилактиката и превенцията на здравето и на социално значими заболявания. И на лицата от персонала беше осигурена и така необходимата им супервизия и обучения с цел те да бъдат адекватни на потребностите на лицата, за които полагат грижи. Предстои този проект да бъде продължен, като идеята на Министерство на труда и социалната грижа е да бъде изготвена оценка на потребностите на потребителите, които към момента получават услуги, по методология за оценка на целевите групи по процедура иновативни здравно-социални услуги.
Съгласно условията за кандидатстване и тази методология, здравно-социални услуги следва приоритетно да се предоставят на потребители, които попадат в хипотезата на нуждаещи се от умерена подкрепа, т.е. да са получили оценка по скалата на Бартел между 51 и 80 точки и по скалата на Лоутън Броуди между 4 и 6 точки. Допустимите дейности по новата процедура ще бъдат предоставяне на почасови, мобилни, интегрирани здравно-социални услуги за нуждаещи се лица с увреждания и възрастни хора в невъзможност за самообслужване, провеждане на специализирани обучения на екипите и супервизия, включително обучение във връзка с въвеждането на новите методологии за оценка на потребностите и една иновативна услуга, иновативни дистанционни услуги, телекер, включително и осигуряване на специализирано оборудване за тяхното предоставяне. По проекта, който приключва на 17 януари, бюджетът, който е одобрен от управляващия орган на програма развитие на човешките ресурси, е 1 милион 303 хиляди 803 лева и 98 стотинки. Изпълнението към края на месец октомври, когато е било последното ни междинно отчитане, е 1 милион 141 хиляди 515 лева и 68 стотинки. Както вече казах, обслужени са над 225 лица от 22 населени места в община Карнобат, като продължителността на проекта е 24 месеца. Това, което мога да кажа като финансиране, което предстои да получим по новата схема, която ще стартира непосредствено след приключване на настоящия проект, е, че за община Карнобат са предвидени общо 30 924 часа, разпределени към 37 потребители. И общата стойност на проекта се очертава 344 344 лева и 32 стотинки, като в това число са и 45 000 лева за иновативната услуга телекер. Продължителността на проекта отново ще бъде 24 месеца, като дейностите трябва да приключат не по-късно от 31 декември 2026 година. Към настоящия момент се изготвят оценки на потребителите, които към момента ползват услугите по новата методология, съответно съответствието им към целевите групи съгласно скалата на Бартел и скалата на Лоутън Броуди, като към момента това, което мога да кажа, че броя на обслужваните лица ще бъде значително редуциран в зависимост от резултатите, които излизат по оценката по тези скали. Предстои да пуснем съобщение в вестник Карнобатски глас, както и на сайта на община Карнобат, относно начина, по който лицата, които имат потребност от такъв тип услуги, могат да подават заявления и съответно реда, по който ще им бъде изготвена тази оценка на потребностите, тъй като тя ще бъде базисния документ, който ще оцени степента на тяхната нужда и съответно ще ги диференцира в съответните целеви групи и ще им даде право да ползват
или съответно пък защо няма да бъдат допустими да ползват услуги по новия проект. Това е, което аз на този етап имам да ви споделя. Ако вие имате някакви въпроси или пък искате да споделите нещо, тъй като тук повечето от присъстващите са кметове и кметски наместници и голяма част от дейностите се реализираха на територията на населените места, за които вие отговаряте. Така че заповядайте.